Бог няма да ти даде мир на място, на което не принадлежиш. Идеалният пример за това е историята на апостол Павел и неговите спътници и затворените врати, които срещнаха по пътя на тяхната мисия. В тази история виждаме как не просто Бог отнема мира, а активно пренасочва човека чрез вътрешни и външни бариери, за да може да го насочи към мястото, на което истински принадлежи. В Деяния на апостолите 16 глава виждаме как Павел и неговите спътници са се насочили да проповядат към Азия, но са спряни от Святия Дух. Това е затворена врата номер 1. Затворена врата номер 2 е, че когато те се насочиха да проповядат във Витиния, текстът ни казва, че Святия Дух, Духът не им позволи. И най-вероятно причината за това е била, че хората на това място не са били готови за това, което Павел е носил. Сега представи си, апостол Павел е човек, който има ясна цел и стратегия за неговата мисионерска дейност. И това е както ти понякога се чувстваш. Имаш желанието, имаш мотивацията, знаеш какво трябва да направиш, но изглежда, че всяка следваща крачка е като че стъпваш в кълта. Има нещо, което не се усеща, че е както трябва. Имаш едно драскащо усещане вътре в сърцето си. Знаеш ли, че като християн един от основните начини, по които Бог ни говори, е чрез мирът. Мирът в Новия Завет е описан в посланието към Колосяни като арбитър, т.е. някой, който отсъжда между две решения, между две възможности. В момента, в който реферът свири, че си извън играта, това означава, че времето ти на дадено място е приключило. Вероятно и ти се намираш в сезон, в който работното ти място, някои от взаимоотношенията, в които си, или средата, в която се намираш, вече е твърде тясна за теб и Бог ти казва, че е време да продължиш напред. Едва когато апостол Павел спира да блъска по затворените врати и остава в покой, успява да види видението за македонеца, който му казва: "Ела и ни помогни." И точно това е момента на пренасочването, че в момента, в който той остана в покой, успя да чуе коя е следващата крачка. И това беше божественият момент, в който Евангелието от Азия премина към Европа. Понякога Бог ни вади от място, на което сме били, без веднага да ни покаже към какво ще ни заведе. И това е място, в което нашата вяра и доверие към Бог се включва, защото като християни ние не ходим чрез виждане, т.е. веднага да търсим сигурното и посланото, а е момента, в който чрез нашето доверие и вяра в Бог, ние сякаш опъваме платната на нашия кораб и казваме: "Господи, вярвам, че Твоят вятър ще ме заведе в правилната посока", и оставаш в място на покой и очакване, че Господ ще ти разкрие кое е следващото място, на което ще те заведе.